Ще ви покажа как си подготвям косата преди измиване, какви масла използвам. Първият продукт, който използвам е ето този стимулант от Икаров. Както знаете, преди няколко месеца косата ми стана наполовина по-къса и се опитвам да я пусна, защото просто аз не се възприемам с толкова къса коса и не се харесвам. И имам един, може би най-гледания ми клип в TikTok профила ми. Е точно където питах момичета за различни стимуланти за растеж. Може би едно от най-препоръчваните неща беше този стимулант на Икаро. И след това не винаги ги комбинирам двете, но също така нанасям и ерициново масло. По дължините нанасям ето това олио, като то е много плътно олио, така че ако сте с по-тънка коса, може би само преди баня го нанасяйте по краищата. Аз и по принцип, когато си изсуша косата, някой път нанасям по краищата и на мене не ми отежнява, но аз винаги слагам много малко количество продукти. И след това мисля да ви покажа цялата си рутина, как се суша, как точно навивам тези ролери, които аз постоянно показвам, че спя с тях. Ето виждате, аз с нощи само не съм спала с ролерите и косата ми вече е почти напълно права. Мия си косата до около 2 пъти в седмицата. Аз съм с доста дебел косъм и едно стилизиране на косата ми отнема повече от 1 час. Да, знам, луда съм. Много хора не им се занимава. Аз винаги съм си стилизирала косата. Преди когато бях постригана плътно на черта, просто се сушах с кръгла четка и с сешуар. В момента имам тук един критичен участък, заради който не ходя с права коса, за да не дели. Но много скоро съм на фризьор, всъщност трябва да се запиша много скоро на фризьор и вече надявам да успее да прелее всичко тук, тази щета, която ми се случи, но коса е, расте, ще порасне, доста е пораснала за 2 месеца. Сега си оставям микрофона, може да си направите едно кафенце. Сега, понеже имам нова четка от Bellbox, която е според мен доста удобна и ще мога да си сресвам косата с маслата, да не ми се налага другата ми четка за коса да я мия постоянно, защото се омазнява. Ще си среша косата. Първо почвам с стимуланта на Икаров. Той е с такова. Честно казано, ако е с пипетка, ще е много по-удобен. Разделям косата на секции и след това ще масажираме с четка. Ето, така си размазвам олиото навсякъде. Сега ще нанеса и от рециновото масло. Нямам проблем с измиването след това на косата. Скалпа си се почиства. Опа. Честно казано, аз си слагам маслата повечето пъти и отивам на фитнес просто с един доста слик, вече доста мазен бън, както се казва. С ето такава пипетка е много удобно отзаде на скалпа да направя тази операция, защото с това на Икаров с помпичката, честно казано, нищо не виждам и всичко е на усет. Сега вземам едно такова гребенче, в случая моето е от DM, има ги и в Shein, има ги навсякъде. По този начин масажирам скалпа, това помага на кръвообращението. Искам да ви кажа, че наистина супер много нови коси виждам и вярвам, че тези стимуланти за растеж действат. Ще ви покажа след малко и другите 2 неща, които използвам всяка вечер преди да си правя кадриците за без топлина, защото единия също стимулант за растеж почти съм го изхабила, а той дори не омазнява и аз го нанасям всяка вечер. И сега по дължините нанасям от това олио. Някакво е такова количество горе-долу. Малко повече от 1 капка. Старая се това да го правя преди всяко къпане. Не винаги успявам, но гледам да съм постоянна. Като ученичка много си правех маски за коса, между другото, сега като се замисля. Дори мога да ви разкажа, че понеже тогава в Габрово авокадо нямаше много откъде да си купиш и обикновено зареждаха супер зелени авокадота. И аз си купувах авокадо, за да си го мажа на косата. Няколко години аз не бях опитвала това авокадо на какво има вкус, а си го купувах само за маски за коса.
Не съм си правила домашни маски от 11-ти клас някъде. Откакто започнах да изкарвам пари и да мога да си купя разни мазълца. И сега просто си вземам едно скрънче и си правя една опашчица и така седя 2 часа. Другите 2 стимуланта за растеж, които използвам, ето това го нанасям в скалпа и след това отново масажирам всяка вечер, като това нещо не омазнява и мирише страхотно, буквално като парфюм за коса. Не знам дали ще се види, но буквално съм до тук. Главната съставка е аминексил, така че това го нанасям всяка вечер преди лягане, а това го нанасям по дължините. Това ми е втора опаковка от този нощен серум за коса. Много дами в социалните мрежи пишат, че това нещо е двойник на нощните серуми на Керастас. Него също съм го изхабила до средата за 2 месеца. Може да си представите колко постоянна съм, за да ги изхабя тези продукти за коса. Наистина, за да видиш резултат от един продукт, трябва време, но аз виждам много нова бебешка коса и вярвам, че наистина си вършат работата и косата ми ще порасне. За щастие съм от хората, на които косата им расте сравнително бързо и гена ми за коса е хубав. Благодаря, мамо. Седяла съм с кърпата известно време, не съм точно след баня, но общо взето изчаквам едни 15-20 минути с кърпата на главата. Не си търкам косата с кърпата, нищо не правя. От фризьори знам, че това е вредно за косама и вече не я суша изобщо в корена, защото забелязвам, че колкото по-мокра е, толкова по-хубави стават кадриците и толкова по-добре се задържат. Затова разделям косата на 3 сектора. Първо е най-долния сектор. Може да си разделяте косата както на вас ви е удобно. Аз просто няма как да стане с по-малко от 3 сектора. Имам доста коса. Ето такива щипчици използвам. Поръчвала съм си ги от Shein. Повечето такива аксесуари си ги поръчвам от китайските сайтове. И разделям на 2 секции, като виждате колко ми е голяма едната секция. Първия продукт, който нанасям е ето този на Dori. Този продукт е много хубав, като на секция нанасям ето толкова. Не прекалявайте с продукта, защото може да ви отжени и да ви направи косата на клечки. Разтривам в ръцете си и просто така минавам, като избягвам корена на косата. Акцента ми са дължините. Използвам 3 продукта. Използвам ето това на Chi. Chi са марка, която много време използвам. Също не прекалявам. Нанасям малко количество, по този начин стилизиращите продукти си вършат работа, а не ми правят косата на клечки, защото много момичета, когато използват различни стилизиращи продукти, прекаляват и обвиняват продуктите или просто не са подбрали продукти за тяхната коса. Аз съм с гъста коса и косама ми е дебел, така че момичета, ако сте с по-мек косъм, ако сте с по-рядка коса, може би 3 стилизиращи продукта ще ви дойдат много. Може да използвате само един. Най-новия продукт, който използвам е ето този на Hyalurene. Това е маска без отмиване и е за възстановяване на косата. Има и термозащита. Този продукт ми го бяха изпратили за проба и аз съм много впечатлена от него, защото откакто го използвам, кадриците ми стават много по-красиви и много повече се задържат и много повече дефиниция имат и абсолютно нищо друго не съм сменила, просто към тези 2 продукта. Предните добавих този. Марката е нова за България и много скоро се очаква да внесат и останалите продукти от серията, които аз нямам търпение да изпробвам. Нанасям от продукта и всяка вечер по дължините, когато си навивам ролерите, ето тези от Get Wavy, и
просто резултата е много добър. Страхотен продукт. Препоръчвам ви го с две ръце. Ако пътувате, това има всичко. Има подхранване, има термозащита, маска без отмиване, един продукт просто за всичко. И след като съм си нанесла трите продукта, си сресвам ето така косата с четка. Тази мая отколко съм от Гиган. И вече започвам да си разделям косата на по-малки сектори и ще започна да я навивам. Аз и преди съм показвала как си навивам косата. Общо взето е много важно така да си отделя хубав кичур. Горе-долу ето това е кичура, с който ще работим. Да си изкарам и Дайсъна. Това е правилната страна. Ето така си намачквам. И ето. Оп. Перфектна. Не я пипам, не я реша. Ще си накъдря останалата част от сектора и се връщам. За да ни се получат хубави кадриците, трябва косата да е много добре сресана. И ще ги навия на един ето такъв ролер от Get Wavy. Навивам трите сектори и реално оставам с тях докато се гримирам по принцип. Така имам много по-голям обем, но в същото време и запазвам кадриците за по-дълго. Завъртам, залепям и ето първата част е готова. Остава ми още ето толкова коса. Третия ми сектор е бритона, който го правя последен и сега просто ще си го навия ето така. Си го отделя и цялата останала коса ми е втория сектор. И сега отново на двете половини от косата им слагам от същите продукти, които ви показах. Ето може да видите моята коса колко е права. Много е права. Ако не е това да стоя с ролки, да спя с ролки, нямам никакъв шанс. Много момичета така са против Дайсъна, казват, че буклите им не стоят, не е за тяхната коса и така нататък. Просто трябва да си намериш твоя начин, който е... Аз съм пробвала, може би, първата половин година какви ли не начини от социалните мрежи, докато си намеря моя начин и моите продукти. Цялата коса е суха. Най-накрая. Искам да ви кажа, че това къдрене си е цяла тренировка. Ето така. Ще стоя така, докато се гримирам и след това ще пусна ролките. Вече съм гримирана. Сега си пускам ролките. Добре. Има много обем. До скоро!